В студиото е Иво Инджов, политолог, преподавател по журналистика. Няма как трябва да започнем с горещите теми. Първо, тази смяна на върха на ДАНС и този дуел, който се разиграва в момента между ГЕРБ и служебното правителство, вас изненадва ли ви? Този дуел мен не ме изненадва. Но по-скоро съм приятно изненадан от бързината, с която служебното правителство подходи към разрешаване на проблеми, персонални на този етап най-вече, в сферата на сигурността, с уволнението на главният секретар на МВР, ръководни кадри в МВР. Сега виждаме предложението за уволнение на шефа на ДАНС. Най-вероятно такова ще последва и по отношение на шефа на разузнаването. Це фигури, които с поведението си по един или друг начин през последните месеци или точно сега, някои от тях бяха демонстративно в отпуска, показват, че националната сигурност се разбира в този случай като партийна поръка, партийна заръка, партийна игра, а не като служба на обществото. Ще говорим и за подслушването, обаче искам да видите няколко секунди от днешното Фейсбук изявление на бившия министър-председател, защото той говори за реваншизъм, но специално вижте сега тези няколко секунди, когато той говори по отношение на подслушването, но те са много показателни. Чуйте ги и ще ги коментираме. Искам ти сега да се внедрите и като тях нахално, брутално до края да изчистите кого и как са подслушвали. Защо е такъв тона на Борисов? Защото е ядосан, защото е афектиран. От една страна, разкритията, които прави служебното правителство, а всъщност те започнаха още по време на работа на 45-то Народно събрание, ускориха се с трите заседания на комисията Манолова и така служебното правителство прие добре щафетата. Тато разкрива нелицеприятни практики, назначения и скрити механизми, за които българското общество подозираше, медиите периодично пишеха, но нямаше чуваемост. Имаше една стена на мълчанието и стена на страха, които ограждаха това управление и сега влиза свеж въздух, проветряват се коридорите на властта, общественото мнение научава, т.е. публичността научава това, което дълго време е липсвало, а всичко това удря по авторитета и по имиджа на Борисов. Затова е ядосан, а конкретно сигурно, защото негови хора губят властови позиции. Много интересно днешното развитие. Преди малко при Цветанка Ризова по BTV, Татяна Дончева, която пък утре ще гостува в това студио, хвърли светлина върху това, защо е бил отнет допуска на сегашния вътрешен на министър Рашков до секретна информация, защото това беше като някаква така подхвърлена информация от отиващия си шеф на ДАНС, но Дончева обясни, че това отнемане на допуска всъщност е станало по време на стария сблъсък на Рашков и с Цацаров и с ГЕРБ по повод онова обвинение за убийството на Пейски и така нататък. Тя утре ще разкаже много подробно, но се оказва, че наистина службите не са това, което са, като совите. А ние мислили сме, че са това, което трябва да бъдат. Винаги имало подозрение, че тайните служби, секретните служби, силовите структури в България обслужват режима на ГЕРБ и персонално Борисов. Разбира се, когато човек казва такива неща, за да продължи по-нататък, трябва да представи убедителни доказателства. Но в крайна сметка има достатъчно публикации в медиите. Ако се направи едно по-задълбочено разследване и ако прокуратурата най-сетне си свърши работата, ще стигнем до такива резултати. Как гледате на това твърдение на ГЕРБ, което всъщност е старо твърдение, че всички тези смени, особено на ДАНС, ставали заради разкритите шпиони? Колегата пиар, експерт и по някакъв начин публицист Бимбалов написа много интересен пост. Не знам дали имахте възможност, Нямах възможност да го видя. Той разказа тази общо взето твърде странна шпионска история по думите му, когато пенсионирани военни са решили малко да заработят и заради това руснаците накрая не са им плащали. Но
До кога може да се кара така с обвиненията, че защитавайки своето място в службите, ГЕРБ казва, че работи срещу Русия? В никакъв случай разкриването на тази шпионска мрежа, ако мога така да е нарека, не е някакъв много голям удар, защото се видя, че става въпрос за второразредни, а може би треторазредни шпиони, които надали са имали достъп до най-важните тайни на българската държава и съответно да ги предават на Русия. Самия факт, че дълго време, години наред в България са се подвизавали очевидно истинските руски агенти, не шпиони, защото те са агенти на Кремъл, и са свързани с отравяне на български бизнесмен, с на Гебрев. Не са били разкрити и чак сега почва да се шуми и покрай международните аспекти на този случай, показва, че спекулациите с тази шпионска мрежа, за която говори и днес Борисов, са чисто и просто хвърляне на прах в очите на хората и малко така замазване на очите пред службите от НАТО и чуждестранните партньори на България. Спомнете ли си какво говореше Цацаров, а и всъщност ДАНС тогава за отравянето на Гебрев? Яли са салата от рукава? То тогава звучеше така смехотворно, но днес е така доста зловещо, ако си представим, че човек като Цацаров е казал такова нещо. Той наистина го каза. Той го каза, да. Това беше публично. В качеството му на тогава на главен прокурор. Като говорим за този пропаганден свят, в който живее ГЕРБ, това става много ясно от тези стриминги, това наживо предаване, което беше днес много интересно от централата на ГЕРБ. Как коментирате това, че в събота трите телевизии, BTV, Нова и БНТ, включиха един такъв не особено значителен брифинг и прекъснаха съботната си програма? Защото, не знам дали ги можем да ги покажем сега, има две писма на професор Минеков до СЕМ и до БНТ. Тази първосигнална реакция на трите национални телевизии на пръв поглед може да бъде обяснено уж с търсене на новина, на сензация, как ГЕРБ ще отговори на атаките на служебното правителство, но когато се насложи върху една поредица от ходове, когато се насложи върху перманентното обсебване на техните студия от ръководни фактори на ГЕРБ, когато си припомним как веднага на часа включвах от джипката на Борисов, виждаме, че предаването на тази пресконференция е на практика един поклон пред ГЕРБ и може би някаква форма на зависимост, която ние няма как да знаем, защото формално погледнато тези телевизии са независими. В тяхната, разбира се, в редакционната им политика. И има такова право по закон. Но въпросът е кога се преминава мярата. Извинявайте, да. Господин Нинджов, ако трябва да обясните на вашите студенти и тук и в Велико Търново, кое не е наред в програмната политика, в редакционната независимост на тези телевизии, как ще го обясните? Ми ще го обясня първо с моите лични наблюдения и с цитати от авторитетни анализатори, които казват, че в тези три най-големите в националните телевизии има видима свръхдоминация на гледните точки на политиците от ГЕРБ, на експертите, които се асоциираха с бившето управляващо мнозинство и с хора от публичното пространство, които също изповядват в един или друг смисъл възгледите на бившето правителство и могат да бъдат асоциирани с линията Борисов, хайде така условно, ако мога да го кажа. Не, че няма плурализъм. Не, че няма плурализъм. Канят се и други хора. Канят се хора от опозицията. Дълго време обаче не се канеха хора от извън парламентарната опозиция. Протестиращите, една част от тях така и не получиха достъп до микрофоните, най-вече на обществената телевизия.
Така че аз говоря за псевдоплурализъм. Това е един псевдоплурализъм, който бие на очи и ако следите коментарите в социалните мрежи, нараства непрекъснато разочарованието от тези традиционни медии и очевидно трябва да се търси някаква алтернатива на този модел. Да говорим за това, което става в левицата. Вашия коментар днес Корнелия Нинова в интервю за програма Хоризонт каза, че това, че Зарков не е вече в ръководството и сегашният министър на правосъдието също не е в ръководството на БСП, защото водят листи. Но тези смени, вие как коментирате? Всичко, което става в БСП през последната седмица и с тези смени, и с опит да се създаде широка, голяма коалиция, са опит за отклоняване на вниманието от съществените проблеми в БСП, бетониране на Нинова в ръководство, която така или иначе не подаде оставка, която трябваше да поеме лична, морална и политическа отговорност след крупното поражение на тези избори и освен това ги разчитам като някакъв пиар ход. Ние сега нека да разделим партийното ръководство от работата по изборите, да дадем възможност на изявените лица да се концентрират в предизборната кампания. Това го каза и Борисов за ГЕРБ, когато махна Фандъкова и Николов, кметовете на Бургас. Вие помните, все повече анализатори разкриват близки черти между Борисов и Нинова. Ако си спомним една култова реплика на Корнелия Нинова преди време, тя беше казала на Борисов от парламентарната трибуна или от коларите, елате да се разберем навън като мъже да се разбере. Това се харесва на част от електората на БСП, но той е много малка част от левият електорат, който би трябвало да има тази Корнелия партия. Корнелия Нинова укрепва властта си, това, че привлича Първанов. Укрепва, но и се капсулира. Също време. Напротив, тя казва не. Тя точно може би анализатори като вас визираше днес, когато казваше, когато беше само БСП, казваха няма широк диалог. Когато сега идват Първанов, Кадиев, може би щеше да дойде и Дончева, пак ни критикуват. Ами, защото БСП беше дала заявки, че се отваря към гражданското общество, към неправителствените организации, към младите леви хора, да забелязвате нещо такова, връщат се едни стари муцуни. Нищо обидно не казвам това, но те са, повечето от тях, може би с изключение на Кадиев, повечето от тях са износени, те са изхабени. Сега да не говорим, че някои от тях бяха прогонени от БСП, като Първанов и Румен Петков, Татяна Дончева, която за малко не отиде в тази коалиция, пък напусна с шумен скандал, доколкото си спомням, напусна и Кадиев. Част от тези хора са мразени все още от така твърдото ядро на БСП, възприемани са като предатели. И какво ще постигне с едно такова механично обединение под една шапка? Това обединение няма електорален потенциал. А видимо ще засмуча ли от електората на БСП? Напълно е възможно да засмуче, защото в България има носталгици, хора, които са действително са изпаднали от прехода, хора, които така имат същевременно и консервативни нагласи, искат по-силна роля на държавата. Между другото, това са легитимни искания и очаквания. И Виденов ще работи на тази почва. Да. И дори БСП в новия си формат коалиционен да прибави няколко процента, теоретично, те ще бъдат отнети, според мен, от тази така крайно лява комунистическа левица, която се сформира около Виденов. Много ви благодаря, Иво Инджов.